какво, Емили? Днес ще бъда лекар. Ще помагам на приятелите си. Знам, от тази кухня ще стане перфектната болница. Блести, блести, пръчице! Кухнята да се превърне в болница. Юху! Аз съм лекар! Аз съм лекар! Мяу! Какво е това? Няма значение. Ще закуся. Мяу, мяу, мяу! Какво става? Тати, какво правиш? Не виждаш ли, Мисифо? Аз съм лекар. Ще лекувам хората. Да видим. Как си ти, котенце? Аз ли? Нищо ми няма. Всичко, което искам, е да ям. Ето, вземи това. Лили, какво има? Устата ме боли. Влез, доктор Тати може да ти помогне. Здравей, тати! Здравей, Лили! Моля те, седни на кушетката! Добре, кажи ми какво ти е? Так му ядях шоколад и... Аха! И зъбът започна наистина много да ме боли. Много ме боли! Разбирам. Трябва да погледнем ушите ти, Лили. Какво? Ушите ми ли? Аха, да видим. Е, изглеждат добре! Но не виждаш ли? Болят ме зъбите, не ушите. Страхувам се, че не знам за зъбите. Мисифо! Мисифо! Имам нужда от помощ. Мисифо, котето идва на помощ. Какво има? Ами зъбите на Лили много я болят. Погледнах ушите й. Добре са, но тя има и температура. Причината трябва да е от гърлото. Сигурно е настинала. Ох, ох, ох. Аз дойдох тук само с зъбобол. А сега хванах и настинка. Апчихо! Апчихо! Хайде, Лили, не си настинала. Широко отвори уста. Виждам проблема. Какво има? Чакай, само минутка. Боли ли още сега? Не, болката спря, Мисифо. Имаше млечен зъб, който токмо щеше да падне. Зъбче ли ми падна? Значи намерихме проблема. Това е млечен зъб, който пада, за да направи място на чисто нов, по-здрав зъб. И виж, това е наистина страхотно, защото го слагаш под възглавницата си през нощта и тогава идва феята на зъбките, за да ти донесе подарък. Подарък! Ура! Йохо! Наистина ли? И аз искам! Кога ще ми падне и на мен зъбче? Те ще започнат да падат, когато настъпи момента. Отивам да си сложа зъба под възглавницата. До после! Аз отивам да си довърша обяда. Добре! Добре, най-накрая приключих. Ау, как се ударих! Оу! Ау, наистина много боли. По-добре да отида при доктор Тати. Здравей, Мисифо! Дойдох при доктор Тати. О, Боже мой! Здравей, доктор Тати! Здравейте, господин Монин! Моля, седнете на кушетката. Какво ви е? Блъснах си главата. Виж! Да, има кръв! Мисифо, помогни ми! Знаех си. Сега какво пак стана? Мисифо, Мисифо! Мистер Монин има кръв. Трябва да го увием целия в бинт. Не! Не, не, не! Е, какво ще правим сега? Това е малка рана, която изисква наблюдение. Леле, божичко! Да почистим раната. Не се притеснявай, тати. Не боли. Добре съм. О, слава богу! Сега малко лепенки и ще се оправите.
Хей, колко е хубава! Може ли и за мен една? Добре, сега съм щастлив. Благодаря много, приятели! Благодаря ти, Мисифу. Сега съм готова да се погрижа за следващия пациент. Добре, ще видим. Ако имаш нужда от помощ, просто ме повикай. Отивам да легна на дивана. Добре. Здравейте, господин Огър. Виждам, че вие сте следващият пациент за днес. Моля, кажете ми, какво ви е? Нищо не чувам. Не, нищо. Какво става сега? Мисифу, ушите ми не работят. Нищо не чувам. Успокой се, тати. Ушите ти работят добре. Но господин Огър говори, аз не го чувам. Няма проблем, и аз не го чувам. Горкият Мисифу, и ти имаш проблем с ушите. Това, което се случва е, че господин Огър няма глас, защото го е загубил. Загубил го е? Но как? Господин Огър, отворете си устата. О, горкият, имате червено гърло. Ето, ще ви дам малко лекарство. Господин Огър, ето вашето лекарство. Надявам се скоро да се оправите. Знаеш ли, Мисифу, мисля, че е най-добре да стана отново добра малка вещица. И аз мисля, че е по-добре, тати. Е, мисля, че аз мога да му стана доктор. Не забравяйте да се абонирате! Тати! Мисифу, събуди се! Време е да тръгваме за училището за магии. Не, тати, спи ми се. Хайде, Мисифу, днес ще научим страхотни неща. Добре. Хайде, да вървим и да се обличаме, за да закусим. Побързай, Мисифу, иначе ще закъснеем за училище. Здравей, Тина! Как си? Здравей, тати! Добре съм! Знаеш ли какво ще правим днес? Да! Днес ще ни показват нова отвара! Хайде, тати! Ние сме първи! Добро утро, малки вещици и магиосници! Всички готови ли сте за днешния урок? Първо ще започнем с представяне на всеки един от вашите домашни любимци. Това е моята котка, Мисифу! Здравейте! Това е моята катерица, Уинки! Това е моят папагал, Папагал! А това е моят зак, Бани! И ето го моят хамстер. Той се казва Тери. А това е моят таралеж, Спаки. Много добре. Днес ще ви науча как да направите нова отвара и е много важно вашите домашни любимци да ви помагат. Еха! Първо, котлите на масата. Ще ни трябват следните съставки, за да можем да направим отварата. Първо поставяме паяжина, но без паяка. След това магическият прах от добрата фея. И накрая пускаме един косъм от домашен любимец. Но само един косъм, нали? В моя случай това ще е перце.
Сега смесвате. Разбърквате отварата много внимателно. И сега трябва да пинете от нея. Може ли някой да ме види? Леле, вижте! Учителката ни изчезна! Сега отново ще се покажа. Фокус-мокус, отново на фокус! А сега е ваш ред да направите своя собствена отвара. Първо, паяжината! Леле, колко интересно! И аз искам да направя отвара. Сега прахът на добрата фея. Аз съм готова! Браво, Тина! Сега опитай твоята отвара. Сега се върни и се появи отново. Фокус-мокус, отново на фокус! Това беше страхотно! Леле, Тина, много добре се справи! Мисифо, ще ми дадеш ли косъмче? И накрая, косъм от Мисифо. Сега трябва да го разбъркаме. Бъркаме, бъркаме. Наистина, не мисля, че един косъм ще е достатъчен. Готова съм! Браво, тати! Опий сега! Ах, аз съм невидима! Аз съм невидима! Браво, тати! Сега се върни и стани видима отново! Фокус-мокус! Отново на фокус! Какво се е случило? Ха, тати! Ти колко кози насложи? Само един косъм. Опс! Мисифо, ти да не си сложил допълнително козина? Да, защото мислих, че един косъм няма да е достатъчен. Виж сега какво направи! Сега приличам на котка! Не се притеснявайте! С моята вълшебна пръчка мустаците ще изчезнат и тати ще изглежда както преди! Слава Богу! Е, мисля, че изглеждаше по-добре с котешки мустаци. Ха! Не забравяйте да споделите! Виж, Мисифо, направих басейн. Виждам само чаша вода. Само изчакай. Блести, блести, пръчице. Мисифо и тати да станат мънички и в басейна да заскачат щастливо. Добре, Мисифо, хайде да вървим. Те са луди по водата. Във водата, патета. Вау! Тати, оплискаме! Блести, блести, пръчице! Играчки да напълнят басейна за мен. Еха! Изглежда, че се забавлява толкова много. Идвам, тати! Хайде, Мисифо, хвани това! Тати, тати, къде си? О, добре, ето я и Лили. О, не са тук. Ще отида да ги потърся. Скъпа моя рибке, не отивай никъде. Веднага се връщам. Тати, тази риба ме притеснява. И мен също, Мисифо. Ям! Ти, Мисифо! Уф! Почти ни хвана! Оставих вълшебната си пръчица ето там!
страхотно! Сега как ще се измъкнем от тук? Ах, тя се връща, Мисифо! Скачай бързо! О, трябва да им помогна! Ето, хванах те! Прекалено си тежка! Не мога да те нося повече! Хванах ви, приятели! Тати, тати! Най-накрая сме в безопасност! Уф! Слава Богу! Благодаря ти много, мухичке! Ти спаси живота ни! Блести, блести, пръчице! Да се върнем към нормалния си вид! Да видим сега, малка рибке! Юху! Ти се опитваше да ни изядеш! Хей! О! Служете лайк и се абонирайте!